Не, началото е пусни. Началото. Еми, ти се почва. Майка ти путката. Аз съм Исус. Айде, пея. Космата. Между краката. Ха-ха-ха-ха-ха, смеят се. Смеят се, човек. Харесвай. На майка ти путката. Путката. На майка ти путката. Това няма ми да правят проблем. Това беше това, тук няма ми да правят проблем, че слушаме единствения клип. Същия клип. Ама брат, намали го, че не мога да се чува. И това е. Добре. Майка ти путката. Брат, нали няма 300... А, не, това отпреди бе, чакай. Това е тази песен, бе, човек. Няма с глупост. Пипни. Скри го това често тук. А, да, вярно. Абе, кой? Моя свят МП. Може да е пуснал, абе, някой от вас взето в чата от Плевен ли? Плевен. Има ли някой? Рядко, едва ли. Мале! Какво мале, бе? Те с маяка чуят тази песен. Майка ти. На майка ти путката.